Здравейте и с прогнозата за времето. След многото мрачни и хладни дни през тази пролет, днес най-накрая се радвахме на слънчево време. Утре сутрин ще бъде хладно с температури между 1 и 6 градуса, на места в котловините до минус 2. Сутринта отново в ниските части ще се образува слана. През целия ден обаче отново ще бъде слънчево и почти тихо. Температурите бързо ще се повишават и в ранния следобед ще бъдат между 17 и 22 градуса. Над планините също ще преобладава слънчево време. Ще бъде тихо само по най-високите части с слаб вятър от север. Отлично време за ски и туризъм. И ако посетите нашите красиви планини, вземете мерки, защото УВ индексът ще бъде 8. Ето и какво ще бъде времето в Европа. Над по-голямата част от Централна и Югоизточна Европа налягането става високо и времето в централноевропейските страни по Средиземноморието и на Балканите ще остане предимно слънчево. Слънчево ще бъде над Украина и над Южна Русия. По-динамично ще бъде над западните райони от континента и по Скандинавието. Там на много места ще превали дъжд. Краткотрайни превалявания ще има и около Алпите. Максималните температури в европейските столици ще варират от 10-15 градуса на север до 17-22 градуса на юг, като най-топло ще бъде в Белград с температура след обед 23 градуса. У нас в неделя над централните и източни райони ще остане слънчево. Над Западна България ще има разкъсана облачност, по-значителна след обед. Повишението на температурите ще продължи и очакваме максимални от 19 до 24 градуса. В понеделник преди обед ще бъде слънчево, но след обед ще се заоблачи. Главно около планините ще превали на места с грамотевици. Във вторник и в сряда от север ще прониква по-студен въздух. Ще бъде ветровито с превалявания на повече места и по-продължително в южните и източни райони. Толкова за времето от целия екип. Прекрасна вечер с ТВ7!